Цялата информация, която знаем за света, в който живеем, идва до нас чрез нашите 5 сетива. Светът, който познаваме, се състои от това, което виждаме с очите си, каквото докосват ръцете ни, каквото вдишват носовете ни, езиците ни вкусят и ушите ни чуват. Съвременната наука е достигнала до факти, които потвърждават, че живеем в свят на електрически сигнали, защото всичко, което достига до нас, идва от външния свят, в който живеем. То се превръща в електрически сигнали в невероятния мозък, съставен от милиарди нервни клетки. Виждат ли очите ви жълто цвете? Какъв беше процесът ви на виждане на жълтото цвете? Това се случи в последователни етапи. Светлинният лъч, който беше излъчен от жълтия цвят, премина през ириса на окото ви, за да се отрази на ретината в задната част на окото. След това светлината, предадена от нервните клетки, се трансформира в електрически сигнали, които се предават до много малка точка, разположена в задната част на мозъка, наречена зрителен център. Зрителният център получава тези електрически сигнали и ги преобразува след няколко операции в цялостен образ. Това означава, че процесът на зрение се е осъществил на това много малко място в задната част на мозъка, което е много тъмно място, което никога не вижда светлина. Това, което получаваме чрез процеса на чуване, докосване, вкус и мирис, се предава на мозъка под формата на електрически сигнали и се възприема в центъра на всеки от тези сетива. Външното ухо събира звуковите вълни, които го обграждат и ги предава на средното ухо. След това средното ухо предава звуковите вибрации, които е получило към вътрешното ухо. Вътрешното ухо преобразува тези вибрации в електрически сигнали и след това ги изпраща към мозъка. Процесът на чуване се извършва в центъра за слух, в мозъка, въпреки че е напълно изолиран от външния звуков източник. Нашето възприятие за миризмите, които вдишваме, се постига по същия начин, както е при сетивата за зрение и слух. Летливите атоми от цвете достигат до рецепторите, разположени върху фините косъмчета в носната кухина. След това се случва нещо като взаимодействие с нея. Тази реакция се предава на мозъка под формата на електрически сигнали, които мозъкът получава под формата на миризма. Както е при сетивата на слуха и зрението, летливи атоми никога не достигат до мозъка. Това, което достига до мозъка, са само електрически сигнали. Дали мозъкът вижда и възприема? Ако анализираме мозъка, ще открием, че в него има само мазнини и протеини. И тези същите компоненти се намират в много други живи органи. С други думи, в парчето месо, което наричаме мозък, няма нищо, което да ни кара да виждаме различни образи, или което да съставлява нашето съзнание, или всеки от нас да има същност, която наричаме аз, или моето себе си. Ако се замислим внимателно, дали всички образи, които виждаме около нас, всъщност се виждат вътре в мозъка, дали тогава атомите на мозъка са тези, които виждат тези образи, докато те са слепи, глухи атоми, без никакво съзнание или разбиране. Защо някои атоми на мозъка придобиха способността да виждат, чуват и усещат миризми, докато други атоми в човешкото тяло не го направиха? Включва ли всичко, което правим, включително мислене, разбиране, възприемане, запомняне и чувстване на радост или тъга, електромеханични взаимодействия между атомите на мозъка? Когато мислим за тези въпроси, откриваме, че е безсмислено да се опитваме да търсим воля в атомите на мозък. Ясно е, че съществото, което вижда, чува и чувства, е същество много по-висше от материята. Това същество е живо същество, а не просто материя или изображение на материя. Това същество свързва сетивните възприятия пред него, използвайки физическото си тяло. То е същество много по-висше от материята. Дали възвишеното същество, което обитава в телата ни, е духът или душата? Има ли разлика между тях?
Мненията на хората се различаваха относно това, което се нарича душа и дух. Дали са едно и също нещо или две различни неща. Някои казват, че са едно и също. Други казват, че са две различни неща, а други казват, че са едно нещо, но се нарича душа, ако влезе в тялото, и се нарича дух, ако напусне тялото. Нека научим повече за концепцията за духа и душата в някои коранични стихове и дали те всъщност са две различни неща или едно нещо. И кое мнение е най-близо до истината. Затова, когато го сътворих и вдъхнах от своя дух в него, преклонете се пред него в покорност. Питат те за духа, кажи, неговата природа е известна само на моя Господ, а вие сте получили само малко знание. И тази, която опази своето целомъдрие, и ние вдъхнахме в нея чрез нашия ангел, превръщайки я и сина й в знак за всички народи. Тогава ги сътвори и вдъхна в тях дух от своя и ви дари слух, зрение и разум. Вие едва ли отдавате някаква благодарност. Духът е движещата сила за всички органи и клетки на човешкото тяло и чрез него се осъществява храненето, движението, възкресението и животът на това тяло. Ако не беше духът, тялото щеше да спре да се движи и да стане инертно и неподвижно, като всички други неодушевени обекти. Днес всяка душа ще бъде възнаградена за това, което е извършила. Няма несправедливост днес, със сигурност Аллах е бърз в пресмятането. О, вярващи, бъдете съзнателни към Аллах и нека всяка душа гледа какво е изпратила за утрешния ден и се бойте от Аллах. Със сигурност Аллах знае всичко, което вършите. Аллах не изисква от никоя душа повече, отколкото тя може да си позволи. Всяко добро ще бъде за нейна полза, а всяко зло за нейна загуба. Всяка душа ще вкуси смърт и ние ви изпитваме с добро и зло като изпитание. После ще бъдете върнати при нас. Душата е основата на човека. Тя ще бъде държана отговорна и възнаградена в деня на съда. Тя е тази, която чувства, радва се, скърби и страда. И тя е тази, която ще изпита смърт, след като душата бъде отнета от тялото. Тялото, което временно носеше и беше посредник между него и материалния свят. Основните компоненти на човека са като кола с шофьора си. Купето на автомобила е само посредник между водача и неговия външен свят. Човешкото тяло също се смята за посредник между душата и материалния земен свят. Автомобилът не може да реагира на външни стимули, ако водачът излезе от него. По същия начин, безсъзнателното или спящо тяло не може да реагира на външни стимули, ако душата го напусне. Когато шофьорът напусне колата си, между тях остава определена връзка. Той ще се върне веднага, ако усети, че има някакво въздействие върху нея. По същия начин душата има определена връзка с тялото. Тя ще се върне в него, възможно най-бързо, ако някакво въздействие я засегне. Това, което чувства, не е тялото на колата или нейната енергия, а само шофьорът. По същия начин душата е тази, която чувства, използвайки тялото, което извлича живот от духа. Оттеглянето на енергията на колата означава нейния край, а не края на водача. По същия начин напускането на духа от тялото означава смъртта му, а не смъртта на душата. Ремонтът на кола и подмяната на повредена част от нея е много подобен на лечението на човек и подмяната на повреден орган. Джин, който язди човек и използва тялото му, е много подобен на крадец, който отвлича кола с нейния шофьор и поема контрол върху управлението й. Когато човек спи
Той става като мъртъв труп, въпреки че сърцето му все още бие и белите му дробове работят без прекъсване. Какво му се случи? Дали духът или душата му напусна тялото? Аллах прибира душите при смъртта им, както и тези на живите по време на техния сън. След това задържа тези, за които е предопределена смъртта, и освобождава останалите до определено време. В това наистина има знаци за хора, които размишляват. Духът на човека остава в тялото, когато той спи, защото сърцето му все още бие. Но причината за загубата на съзнание и осъзнаване на спящото тяло е напускането на душата от него. Отделянето на духа от тялото означава смърт на тялото, докато отделянето на душата от тялото означава сън и загуба на осъзнаване на тялото, докато осъзнаването и възприятието на душата остават в друг непознат свят. Душата не се изморява, не остарява и не се нуждае от почивката, от която човешкото тяло има нужда. По тази причина душата напуска тялото всеки път, когато човек спи. По време на сън душата напуска тялото в друг непознат свят, подобен на живота в барзах. Аллах ни напомня за това всяка нощ, когато спим, за да можем да мислим повече и да си спомним за смъртта и възкресението. За да не каже никоя душа: горко ми, че пренебрегнах Аллах, докато се подигравах. Душата е назначена да работи само, когато е вътре в тялото, което означава, че душата не носи отговорност за действията, извършени по време на сън, независимо колко лоши са те. Тъй като човек спи приблизително 1/3 от живота си, му остават само 2/3 от живота, за да работи. Когато човек умре, неговият дух се връща към духа на Аллах, произходът от който е бил създаден. Що се отнася до тялото, то се връща към прахта на земята, произходът от който е създадено, докато не бъде засвирен тромпетът и тези в гробовете бъдат възкресени. И рогът ще бъде засвирен и веднага от гробовете към своя Господ ще побързат. Що се отнася до душата, която е облечена с тялото, тя преминава в барзахския живот и остава там, докато настъпи часът и тялото й отново расте, за да го облече, и започва денят на съда. Докато не дойде смъртта на някой от тях, той казва: Господи, върни ме обратно, за да мога да направя добро в това, което съм оставил. Не, това е само дума, която той изрича, и за тях е бързакът до деня, в който ще бъдат възкресени. Какъв е смисълът на човешкия живот, ако смъртта е съдба? Няма смисъл или цел в живота на човека, ако той наистина свършва и изчезва със смъртта. Но наистина ли човек престава да съществува? Изчезват ли всичките му съставки? Нищо не изчезва от човека при неговата смърт, освен физическото му тяло, което се връща в прах. Що се отнася до духа, който е вдъхнат от Аллах, той се връща при своя Създател. И нищо не остава от човека, освен душата, която чувстваше и възприемаше, която преминава след смъртта на тялото в живота на барзах, който е живот без работа. Но ще знаем тогава със сигурност, че животът ни в този свят беше само за работа. Животът в барзах е 4-тият етап от нашия живот. Кои са 3 етапа, които предшестват този етап? Етапът на атомния живот е първият етап от нашия живот. Това е живот на душата, без тяло или дух. Живот, който ни е трудно да разберем. И на този етап човешките души бяха създадени наведнъж. В него видяхме със собствените си очи сътворението на нашето потомство от появата на синовете на Адам. И когато Създателят ни попита: не съм ли ваш Господ? Ние отговорихме: да. И ангелите свидетелстваха за нашето свидетелство. Когато твоят Господ извади потомството от слабините на децата на Адам и ги накара да свидетелстват за себе си, той каза: не съм ли вашият Господ? И те отговориха: да, свидетелстваме.
за да не можете да кажете в деня на Възкресението. Не бяхме наясно с това. Етапът на живот в утробата е вторият етап от нашия живот. И това е най-краткият етап, през който преминаваме. По време на този етап духът се вдъхва в тялото на плода и душата му се изпраща. Ние не помним нищо от този етап, въпреки че той наистина съществуваше. Трябва да помислим внимателно за способността на Аллах да ни създаде на този етап, което чрез съвременната технология ни позволява да го видим с очите си, за да знаем с увереност величието и мощта на Създателя. Той е този, който ви създаде от прах, после от капка семе, след това от съсирек, след това ви изважда като младенец, след това Той ви израства, така че да достигнете пълната си зрялост и след това остарявате, а някои от вас умират по-рано, и за да достигнете определеното време и за да разберете. Жизненият етап на Земята е третият етап от живота ни. Това е един от най-важните и опасни етапи, през които преминаваме. Защото ще бъдем държани отговорни за всички действия, които извършваме. Годините, които живеем на този етап, са ограничени и обикновено не надвишават 70 години. И нашата работа е основно съсредоточена в младежкия период между 25-10 години. Това означава само около 30 години от живота ни в третата фаза. Ако извадим от тези години периода на сън, за който не сме държани отговорни, ще ни останат само 20 години за реална работа. Наистина ще бъдем губещи, ако не се възползваме от този кратък период от живота си, за да направим всичко, което може да увеличи баланса ни на добри дела в отвъдното. Единственият живот, в който ще изпитаме, иншалах, истинския и траен вкус на щастието. Трябва да знаем по време на нашия живот, в третия стадий, че Земята и всичко, което съдържа, не може да задоволи безкрайните желания на човешката душа. Дори ако човешката душа притежава всички съкровища на Земята, тя не би се успокоила или отпочинала. Защото знае, че тялото, което носи, се уморява, разболява се, устарява и ерозира с течение на времето, което означава, че смъртта неизбежно идва. Човешката душа няма да се успокои на тази земя, освен ако не притежава всички средства за материално щастие, с изобилие от непрекъснати пари, здраве, постоянно удобство за тялото и подновена младост за тялото без никакво стареене или смърт, живот, който е невъзможно да съществува в живота на този свят, на тази преходна земя. Човек унаследява малка черна пиявица в сърцето, която влияе на природата на човешката душа. Чрез тази пиявица Сатаната може да разпространява своите натрапчиви мисли в човешката душа. Интензивността и силата на тази пиявица варират от човек на човек, в зависимост от живота на човека и начина, по който той използва своите 5 сетива. Черната пиявица расте с растежа на тялото и е много малка в сърцето на дете. И Сатаната не може да започне да разпространява своите обсесии, докато не достигне определен размер. Причината за тази черна пиявица може да е първият грях на нашия господар Адам, когато Сатана успя да го убеди да яде от дървото, от което му беше забранено да се приближава. Черната пиявица е истинска и съществува в сърцата на всички хора. И благородният хадис, който разказва историята на пророка Мухамед, мир и благословие от Аллах да бъдат върху него. Отварянето на гърдите му, докато той играеше с приятелите си, се счита за очевидно доказателство за реалността на черната пиявица и че тя помага на Сатаната да разпространява своите обсесии в нашите души, чието желания не могат да бъдат удовлетворени от всичко на земята.
Съобщава се, че Гавраил е дошъл при пратеника на Аллах. Нека мирът и благословиите на Аллах бъдат върху него, докато той играеше с другарите си. Той го улови, постави го по гръб на земята, разкъса гърдите му, извади сърцето и след това извади съсирек от него и каза, че това е частта на сатаната в теб. И след това го изми с вода от Замзам в златен леген и след това го свърза и върна на мястото му. Момчетата дойдоха при майка му и казаха, наистина Мохамед беше убит, а всички се втурнаха към него и го намериха добре, но цвета му беше променен. Ана каза, аз самата видях следите от игла на гърдите му. Трябва да се възползваме от всеки ден от живота си, като използваме сетивата си по начин, който пречиства душите ни от влиянието на опасната черна пиявица. И трябва да бъдем много внимателни, да не допуснем нищо да достигне до душите ни, което може да ги оскверни или да увеличи разпространението на черната пиявица. Защото ако това се случи, ще позволи на Сатана да контролира действията на душите ни. И тогава тя ще стане душа, която заповядва зло. Повечето хора увеличават разпространението на черната пиявица в сърцата си по време на ежедневния си живот и не усещат опасността от това за тях. И много хора не мислят или се опитват да използват многобройните методи, които допринасят за пречистването на човешката душа от опасността на заболяването черна пиявица. За да потвърди сериозността на този въпрос и необходимостта от дезинфекция и пречистване на човешката душа, Аллах Всемогъщият се заклева в свещения Коран, чрез 11 велики същества в една клетва. Единственият, който спечели, беше този, който дезинфектира и пречисти душата си. И единственият, който загуби, беше този, който замърси душата си. В името на Аллах, най-милостивия, най-състрадателния, кълна се в слънцето и неговата яркост, и луната, когато я следва, и деня, като го разкрива, и нощта, когато я прикрива, и небето, и този, който го изгради, и земята, и този, който я разпростря, и от душата, и онзи, който я е сътворил. После знанието за правилно и грешно, което я вдъхнови. Наистина успешен е онзи, който пречиства душата си, а обречен е този, който я разваля. На колко години сте до тук? Колко години от младостта ви остават? Минали ли сте половината от възрастта си? Наистина ли мислите сериозно да се изчистите и да се освободите от всичко лошо? Искате ли наистина да се отървете от влиянието на черния паразит, чрез който Сатана ви контролира? Следвайте втората част от тази поредица с нас, за да научите как да изчистите черната пиявица от сърцата ни, така че душите ни да станат успокоени.